Днес ще си говорим за нещо страшно – застраховката живот. Действително звучи страшно, но истината е, че това е един много полезен инструмент. Преди около 30 години баба ми имаше застраховка живот. И до ден днешен кълне компанията и е убедена, че е било лошо решение. Но продукта, който баба ми ползваше преди 30 години, има много малко общо с продуктите, които ползваме днес. Важи и за продукти от преди 10 и дори 5 години. Това е така, защото компаниите непрекъснато подобряват своите предложения, за да отговорят на нуждите на клиентите си. Но нека се върнем на баба ми. Тя внасяше по 10 лева всеки месец, с цел след 10 години да има събрани около 2000 лева. Някъде в средата на втората година реши да провери колко е събрала. Разбра, че има 180 лева, видяха и се малко, ядоса се и прекрати застраховката си. По този начин наруши договора и загуби парите си. Продължава в следващото видео.